Газ до дупка. 5, 3, 2, Тръгвай! Давай! Go! Газ! Директно! Направо горе! Горе! Така! Долу! Не ги засувай! Идеално! Горе и долу! Нико засуване! Бърза си! Идеално си! Вземете стандартите, гърдите на пода. Идеална си! Идеална си! Първа си в момента! Завършваме оверхед позиция. Тук си първа! Мачкай! 7 8 Върляй! Тръгвай! Тръгвай! Газ! Браво! Това е! Давай! Това е живи, това! Давай, мачкай! Мачкай животно! Дай! Айде пак! Директно! Къде отива Тяси? Дай Тяси на мила! Давай, бързо! Давай! Първа си! Пакай! Айде пак! Добре, браво! Браво! Още две, давай! Браво! Още два, бе, отиване и връщане, давай! Отиване и връщане и край! Дай обратно! Давай, злоба, давай! Давай, злоба! Давай! Браво! Браво е! Ай, долу! Давай! Първа си, мачкай! Мачкай първа си! Дай горе! Директно горе! Горе и долу! Директно горе! Дай! 3! Мачкай! 4, бързо първа! 4! Дай! Засувай! Браво! Бързо! 5! Бързо! 6! Айде още 2 бягай! 6! Първа си давай! 2 бягай! 7! Последна! Още едно! Бягай гад пръста! Бягай! Хвърляй ги! Давай бързо! Хвърляй! Бягай! Давай гад! Бягай! Анелия и Нина с... Първа!